Ние сме дизайнери, които спечелихме националните модни награди 2012 година на Национална камара за мода, чийто председател е госпожа Надя Вълева. Доста хора си мислят, че това наистина е така легитимно, но такова нещо няма. Моя чек е за 20 000 евро. Моя е за по-малка стойност. Само 3000 евро за национални представения и 2000 евро на международен обмен. За мен специално близо 5000 лева. Между 2-3 хиляди лева, отделно около 2000 лева. Колко преводи? 600 лева за двата курса. Госпожа Надя Вълева ми дължи хонорари за общо 26 ревюта, на които аз съм била. На всички обясняваше, че едва ли не е личен приятел с Рокфелер, Рокшилдс, подобни личности. От тях очакваме отделно субсидиране само единствено за мода в България. А ето и записи на разговорите между госпожа Вълева и потърпевшите. Ще трябва да се направи един инвестиционен фонд за развитие на модата и дизайна, който е залегнат в всичките програми на Европейския съюз, заедно с Рокфелер и с Ротшилд и там с другите топ 5, които са богати в света. Той на 5 януари покани Европейски моден свет, направил една група, такъв културен иновационен фонд, иновации за следващите 100 години. И понеже всичките идеи идват от България, нали, като президент на този Европейски моден свет, не ги мисля само аз, но основният генератор съм аз. Човекът ги оцени от тия неща и да включи в този иновационен фонд. Между другото, още преди да ме запознаят, да отида в Лондон и да ме запознаят, аз вчера се запознах с него. Как ме намери този човек, какво ме намери? Мале, каква енергия, почва, бъркала съм се вчера. И се интересуват толкова много от България, готов да идва тук да купува всичко наред. Мале, направо се сбърках. Толкова пари ще дойдат. Те ни оценят проекта за 5 милиарда, бе. Като стойност. Нали ти говоря колко ще се изкара от това нещо, като почне. Там ще направя среща шеф на масоните на Лондон, иска да спонсорира и той да помага нещо там. Ще го видим и него. Се срещнем, макар че той е по-дребен от другите. Ще насрочат среща и с Ротшилд да могат да ни направят инвестиционен фонд. Ще се включат всичките големи, като Абрамович, като Бил Гейтс, като Тръмп, всичките, които искат, една стъпка 1 милиард. Могат да се прави с пари, извинявай. Ами да, с пари се прави. И то най-добре с чужди. Госпожа Надя Вълева, както и офиса на модната камара, се намират в Пловдив, където открихме още куп оплаквания. Преди доста години, 2009 година, Надя Вълева настани в моя хотел. Няколко човека испанци. Впоследствие сумата, която беше около 2047 лева, тя отказа с мотива, че няма достатъчно средства и очаква Жени Живкова да й ги даде и следващия ден да ги донесе. Започнаха да изкачат и други хора, които мои познати, нали, които също са пострадали от нея, като например адвоката, който е регистрирал агенцията за мода и останали някакви там 150 лева, които тя не му се е издължила, с скулптора, който е правил статуетките за нейните дефилета, които са били награди за манекенките. Разбрах, че се е разплатила с някакъв хладилник след дълги ходения след нея и мъки. Аз имам изпълнителен лист. Съдия изпълнител направи всичко възможно, за да се опита да събере сумата, но тъй като тази агенция за мода не разполага с нищо, няма какво да й бъде взето. Скъпи приятели, оказа се, че дори Етнографски музей в Пловдив е потърпевш от Надя Вълева. Какъв е проблема с вас? Етнографския музей имаше контакти с лицето Надя Вълева преди повече от 3 години. Колко дължи на вас? Ами, сумата не е голяма, но тя е обявена за персона нон грата, защото имаше 2 мероприятия тук, седмица на мъжката мода, които трябваше да плати за 2 вечери, за 2 мероприятия. По настояване на колегата, който остава на второто мероприятие, тя си платила за предния ден, като казва, следващия ден ще дойде утре. И това утре продължава повече от 3 години. Тя се остава за мене, изпечен патологичен лъжец. Нищо повече. Ние не сме от тия модните агенции, където гледаме. Да, това най-много се притеснявам.